Здравейте хора, днес ще ви покажа един трик с химикалка. Тя ще се появи от нищото. Взимате двете ръце, правите я така, потърквате ги и химикалката. Или път другия начин е, както си така, само да направиш така, химикалка се появява. Така, сега ще покажа така, тек с карта. Взимате картата, слагате я тук, така, и тя ще полети. Сега ще трябва ръцете да снимават след така. Така трябва да си настроите ръцете. Ето, оп! И не мога да я държа дълго картата. Ето. Сега ще видите. Слагате си. Леко трябва да я защитите. Как да я обясня? Ето така леко трябва да я защитите. Ето. Тук я защитите. Така. Ето така. Трябва леко да я защитите. Там не да се вижда. И после правите така. Това е картата полета, но аз не мога да я държа много. И така, това ще бъде от този клип, който правя. Може да ме предизвикате долу в коментарите какви предизвикателства да правя. И така, до нови срещи!